дошъл в нашия град, добре дошъл в България. Вземи в този хубав ден една българска роза от мен, нека тя да ти разкаже с ароматния си глас за Балкана, за морето и за всички нас, всички нас. И когато приятелю млад, и когато другарю си тръгнеш ти от нашия град, си тръгнеш ти от България. Вземи в оня хубав ден една българска роза от мен, нека тя да ти напомня с ароматния си глас за Балкана, за морето и за всички нас, всички нас. Всички нас, за всички нас, всички нас. Самият Валери Паничаров иска нещо да каже, освен че е нарисувал картини, с които достатъчно много е казал и достатъчно много вълнува всички нас. Няма да казвам какво ще четеш, ти ще си го съобщиш. Така. Първо да ви благодаря за вниманието. Райчо направи някакъв анализ. Бегал, аз го предупредих, нали. За него беше много трудно. Да говорим повече за нещата няма смисъл. Искам да ви поднеса някои писания в Рими, някои ги наричат епиграми, аз ги наричам писания в Рими, които са свързани с изкуството и бита на човека. Подбрал съм тук няколко. Мисля, че ще бъде интересно. Разбира се, това е несериозна работа, защото не само сериозно може да прави човек неща, но може да прави и несериозни неща. Така, имам богата роднина, която няма нито една картина. Богата роднина иска даром картина. Иска да купи картина на цената на бензина. Падна ли мъгла на Кайнадина, Вълко Гайдаров рисува картина. Картина без рамка е като къща без двамка. Може да са двамка, но си имат картина в рамка. Имаш картина, но нямаш пари за рамка, вземи кредит от Райфайзенбанка. Може да съм беден художник, но си имам собствен треножник. Предпочита да харчи за бикини, вместо да си купи картини. С празна глава търси слава, никой за него 5 пари не дава. Това във връзка с изборите. Всички фолк певици обичат пици
и захарни меки мекици, за да друсат корави цици. И най-накрая, много важно, човек с приятели се събира, за да изпие по чашка бира и настроението се коригира. След това не му се прибира, двигателната система му блокира, понякога посяга на секира, а на жена му вкъщи мерака за секс умира. Благодаря ви, Валери, за мисълта. Там има също много интересни неща написани. Ще видите там, тъй като сега е модерно да се стъчкува, модерно е да се вадят досиета, да се... Аз си признавам каква дейност съм извършил и каква върша. Това е един протест спрямо социалната несправедливост в нашето общество и по един такъв скромен начин изразявам моя протест. Така че да знаете за какво става въпрос. Да, благодаря ви много. Така, господин Казалиев, един от портретуваните в залата. Заповядай, господин Казалиев. Водител номер 1 на Смолян. Скъпи приятели, смолянци, аз се гордея, че моят колега, с който работя повече от 20 години в института, а плюс това не прекъсваме връзката си помежду с този наистина обаятелен човек. Наистина, Валери, човешкото око е несъвършено. Човек се стреми да долови тайната на всемира и да я претвори в музика, в рисунка, в писане и така нататък. Но имайте предвид, колкото и да се мъчи да го претвори, това е почти невъзможно. Но аз виждам, че Валери със своето дълбоко познаване на природата, на хората, е успел да се доближи до съвършенство. Аз, приятелю, се гордея с теб. Ти го знаеш това. Ние се срещаме много често. И за това, гледайки тази изложба, аз се пренасям мислено на много места. И няма да забравя това. Ти никога не ми отказа помощ. На две от моите книги ти направи кориците. И когато аз ти казах, Валери, нямам с тая ниска пенсия възможност да ти я плата, Валери се обърна и ми каза, не се притеснявай, приятелю. На другия свет ще бъдем пак заедно и там ще ми платиш. Валери, благодаря ти за всичко. Бъди щастлив. За това, защото хората те уважават, а това, което си направил, ще остане незаменимо. Думите ще отидат, но сътвореното с ум и сърце и с ръка няма да умре.